Този добрия профил ли ми е? Този е най-добрия. По-добрия. Давай. Няма декор. Само приз, да се вика, те сега разконцентрира фотоапарат. Тук вече стана долу. Другия декор. Къде ми е оригиналното разписание? Това е картито. Cinemarest Productions представя Йори има рожден ден! С специалното участие на катето, но не Евро! На плажа Липите, Йори стои и си решава судоко в типичното си недобро настроение. Тая двойка пак не излиза, не мога да разбера вече къде да е на место. Ето сега, ако тук е сложи, то Данчо Лазаров пак шкапа отбора. И той ще ми става шеф на федерацията. Не всички го могат, но Радо го може. Радо. Само това мога да кажа. Добър ден, Йори! Добър ден, Мечко. Йори, ти си тъжен. Тъжен? Не. Чай ти тупна една гатък. Голям мъж, с черен колан и малко заешко сърце. Що е то? Не знам. Бичо кондура. Виждам, че някой се забавлява. Вежда. Някои го могат. Йори, защо пак си тъжен? Тъжен аз? Не. Просто... Днес имам рожден ден. Така ли? На моите най-сърдечни благопожелания. Честит рожден ден, Юле! И пук се притесни, че нямам подарък за Йори. И губна през последната гора, бранейки се от досадния летящ звон. Не ми викай, бръмче, ще те бръмна! След вълшебната гора, Пух и Прашчо се срещат в Нюзрум. Къде се сбързал такава, Прашчо? Остави се! Погнам един лишояк на Кея. Бабо! А ти си бил много префарцунен от си. Пришло я да се притесняваш. А още на наданица не си станал. Стига бе, Пух! Чакай да ти кажа. Йори има рожден ден днес. Ще му готвим изненада. А ти какво ще му подариш? Мислех си да любимата ми нента. След голямо тършуване, Пух намира възможно най-малкото шишенце мента. Това е чудесен подарък. Отивам да му го поднеса. Не искаш ли да му го подарим заедно? Освен префарцунено прасе, съм изтиснато. Изобщо не харесвам тази идея. Йори обича да прави инсталации и да ходи на експедиции. Защо да не му подаря една бебешка бира? Бабешка бира? Не бе, Пух. Бебешка. Може. Пух и Прашчо тръгват през вълшебната гора. Бе топъл ден, а те имаха много топъл ден. Едно чудесно усещане ги взе. Започна от върха на носовете и премина чак до петите им. Сякаш някой им казваше: време е за по едно малко. Цяло щастие, че Мечка и Прасе носят със себе си нещо за пиване. На здраве! Дзън! Време за реклама. Валеков каза да пренесем рекламния блок. Как според тебе ще изпълним бюджет? Ако си намери болен,
Доктор Га е предоволен. Да видим мокро е наследо и му тупка сърчуцето. Този случай не е сложен, даже не е и тревожен. Просто Прашчо с Мечо Пух ще си имат махмурук. И я кажете ми сега, що ето и деца. Да, това са минерали. Някои са на кристали, за здраве, за добри дела, други са за красота. Те са в нашите тела и в морската вода. И който не е плувал с делфини сладки, сега ще гълта йодни капки. А вие за главите си се погрижете и с магнезия се намъжете, защото там рожденика ви чака. Побързайте, хванете пътя през гората. Извинявайте, свърши рекламния блок. Моля, малко рекламния блок свърши, да, извинявайте. Да, ето, свърши рекламния блок. А ние, нагързмяни и до уши засмяни. Ваше подаръка изпихме, на Йори празника развалихме. Те с бутилки празни са идеални за... Бухлю е нашето спасение. Бухлю, ти си нашето спасение. Нуждаем се от твоето решение. Биричка. Това е ментичка. Това е биричка. Виждам, оцелели няма. От тази трудна ситуация ще ви избавя с подходяща декорация. И ще напиша аз за в час. Пожелание от всички нас. Честит рожден